Добър ден! Днес имаме в гаража е това Volvo подобното. С такава история слиза от кораба на Бургас и се почват едни звъненки, мотора нещо не работи равномерно. Както и да е, грешки нямаме, наклон нямаме, после се появяват грешките. Съответно, вчера отивам, закачаме един компютър и виждаме съответно на 6-тия цилиндър, не знам вижда ли се, не се вижда, 100% корекция на дюзата, което такова нещо не може да бъде. Днеска криво-ляво се добира до нашия гараж. Ето ги хидрокомпенсаторите или така наречените талкатели или стакани, както им викат още. Обикновено тия гадове се развиват и променят луфта на изпускателния клапан, там почва бърка и работата на мотора. Сега изварихме ги всичките поред на номерата. Първи, втори, четвърти здрави, но трети, пети, шести се наложи. Смъкнахме, измихме, обезмаслихме, залепихме. Ще изчакаме 12 часа да стегне лепилото. Утре сутринта една бърза регулировка клапани и дюзи. И грузи отново е на крака и заминава.